Аз съм Юлиана, това е Съни и днес ще ви водим на премиера на Русалки. Защо съм канена на тази премиера, предвид, че съм никоя, нито съм инфлуенсър, нито нищо. Канена съм, защото работя като главен редактор на един от сайтовете на Нова телевизия, VBOX 7. Да, но Нова телевизия вече не се качват видеята. Има доста изключително интересен контент. VBOX не ми е платил за това видео, но едно от задълженията ми, освен да ръководя своя екип, който ще ви покажа в един от влоговете, е да ходя на точно такива събития, което е изключително готино. По принцип не съм имала много време да снимам свои лични видеа от много работа, но реших да започна извън работното си време да ви показвам на вас моите 0 фенове, освен мама и тати. И ще ви взимам с мен, защото си спомням, преди да започна да работя това нещо, винаги съм си казвала, леле, как ли се изкарват звездите на тези събития и всякакви такива готини неща съм се чудила. Но в крайна сметка с много манифестване, много труд и учене успях да се добера до тези събития. Затова реших да ви покажа как всъщност протича едно такова събитие и подготовката преди него. Вече си сложих очна линия и спирала. Добре май изглеждаме. Така, след 105 зора да си направя косата. Вече, виждам ли се така? Така ще съм облечена. Трябва да съм официална. Вижте кой е тук. А сега да тръгваме. Това е Калина, моята най-добра приятелка от София, защото Симона е от Пловдив. Ще ви запозная друг път с нея. В момента отиваме на премиерата. Тя ще ми бъде оператор. Аз ще снимам интервюта с инфлуенсърите, които участват във филма и така ще ви снимам малко по-късно пак. Докато Калина пробваше дрехи, аз сглобявам техниката. И още дойдохме 1 час по-рано, но аз, понеже съм доста добре, обърках мола. И в момента има 20 минути, даже и по-малко да стигнем. Надяваме се да успеем. Ще успеем. Много след. Бяхме да стигнем до правилния мол. Ще успеем да свършим всичко на време, така че сме супер. Добре, че излязох с колата. Иначе сме загубени. Това е мистерията, на която цяла България се чуди. Обичам те. Аз съм точно обратното. Аз съм толкова добър човечец, така че за мен беше най-голямото предизвикателство да съм най-лошия. Какво мислиш за своя персонаж? Имаш ли допирни точки с истинския Весо и Весо във филма и сериала? Единствената допирна точка е музиката всъщност. Но винаги обичам да изглеждам добре общо взето. Рев и трябваше да се реве. Снимките приключиха, филма също и се запомай натам. И се започва търсенето на колата в паркинга на мола. Ето я. Къде е? Пред нас. Не, тя. Какво шегуваш? И сморени сме вече. Успяхме да вземем интервюта на Русалките. И се приби... Ето ме! Ето моята кола. Нашето Порше. Да. Хайде, лека ви нощ!